Какво става, пичове? Днес ще играем NBA Mobile. Така мисля, че се казва, не знам. То нека да играем матч. Много ми лесахте, да си кажа честно. Не съм правил клип от много време. Много време, буквално. Сигурно от 2016. What? Нямам нито един добър играч, освен Бенио Удрих. Забравя да кажа, честита баба Марта на всички хора! Днес е 1 март. Де сега да видим. Айде, това ние ли сме? Не. С тази игра се залих преди, точно наистина преди малко. Не лъжа. Та още не разбирам нищо, направо не мога да играя буквално. Аз не знам сега, само гледам или играя. Играя, бе. Опа, я вземе, приятел. Опа. Хора, някой ден може да направя влог. Да не мога да си намеря пространство да стрелям. Пляс. Кош. Стига, човек. Ти сериозно ли? Да знаете, събота и неделя ще си открия малко време и ще снимам. Дори може още утре. Ако имам време, не знам. Тръгвам. И на кой да подам? На Коша. Стига да пак ли няма да я вкарам? Стига да човек, гати факаното. Сега на тос. Да, вие сами виждате, че съм много зле. Тум. Чу. Айде. Време. Не е време. Motherfuck, bitch. Не. Те ме водят с 2-0. Туп, опа. Моля те, вкарай я. Не! Стига, човек! Ти сериозно ли? Само да знаете, че ще направя някой ден, обещавам, ще направя влог. Обещавам. С цяло сърце обещавам, че някой ден ще направя влог. Фак, нещо ме засърбя ухото. Та, сега нека да видим, да може да играя нещо готино. Да. Те как няма биеда, човек? Гледай, те са някакви машини, 78, 84. Моите какви някакви паткани за 60, 58, 62, 61 и 70. Аз не мога да се ме растея.
Айде, наше, избрич се. Кош. Айде. Майка Милър. Или Милър, не знам. Айде. Нещастник. Гах ти пич. И сега какво? Но аз ще трябва да знам човек. Айде. И хора, само да кажа, който ме гледа, нека да се абонира за Геннади Гений Геймър. Да знаете, че някой ден ще заснем видео заедно, но точно кога и аз не знам, защото рядко се виждаме. А в Игран към място, ние сме в един клас. Рядко сме се виждали. Той Ники 3000 в моя клас и Стевчо 5000. Лад. Айде бе, прави какво ще правиш, нещастник. Айде! Ха-ха-ха! Ася. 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 Нека им.
Толкова съм средоточен в тази игра, че чак не говоря. Не, фак! Та хора, мисля да приключим с този клип. Дайте палче нагоре и не забравяйте да се абонирате за мен. Това беше всичко от мен.